Добро утро! Макар и в необичайен час, отново първи в ефира ви събуждаме с важното по света и у нас. Аз съм Христина Христова и днес заедно с редактора на предаването Габриела Гаврилова ви обещавам интригуващи почти 3 часа в ефира. Ето някои от темите ни. Политическото надаване. Кой какво предлага на пенсионерите? Как пенсиите да се повишат и то справедливо за всички? Ще коментираме темата с Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българската стопанска камара, и Лидия Шулева, бивша вице-премьер и бивш социален министър в правителството на Симеон Сакскобургготски. С психолога Росен Йорданов ще направим анализ на онова, което ни казват политиците извън думите, и като цяло, каква е пресечната точка между политическото говорене и обществените нагласи. В момент, в който всички гледат към и говорят за прокуратурата, мой гост ще бъде и Десислава Пиронева, заместник главен прокурор. Ще говорим за проверките на Върховната административна прокуратура. Тук днес ще бъде и Вежди Рашидов. Какво има след политиката? Посетете и нашата фейсбук страница и се включете и в дневното ни допитване без претенции за представителност. Но въпросът касае всички ни. Дали сте доволни от решенията, които взе Тристранния съвет вчера, свързани с пенсиите и актуализацията на бюджета? Румен Йовчев и днес следи важното по света и у нас и ще ни го казва. Сега акцентите, с които се събуждаме. Добро утро! Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. Разбира се, следим преговорите относно съставането на новото правителство. Относно коронавируса, 193 са новозаразените за изминалите 24 часа. Литва въвежда задължително тестване при някои професии. А иначе с блясък и големи изненади се очаква да започне 78-то издание на форума Мостра Венеция. С блясък, разбира се, с грация току-що влезе и Иво Бързаков. И днес успя, Иво, браво! Сума се забавя, защото има важни новини. Като Петър Витанов срещу Словачко. Да. Не, аз малко в стил Любо Пенев, така силен, т.е. много силен в продълженията. Забранявам повече шеги с Любо Пенев в това предаване. Кажи, какво важно по спорта. Той съм не си казал, че е силен в продълженията. Не се шегувам с голяма. Да, лошо, продълженията са част от играта. И визира матча с Франция 93-та година, когато продълженията даже то е великолепен пас. А тук продължение няма, времето минава, нещо важно ще ни кажеш ли? Ами да, трябваше да започнем след и 30. Така, окей, започваме спортната емисия с новината, свързана с ЦСКА и завръщането на Стойчо Младенов. Това ще бъде акцента в нашата емисия. Е логично на фона на това, че Стойчо Младенов се завръща на армията след близо 6 години, малко повече от 6 години дори. В неговия щаб ще влезат интересни фигури, за които ще стане дума след минутки, иначе на игрите в Токио. Нямаше много позитивни новини, свързани с българските спортисти, но все пак ще ги видим. Добре, благодаря ти. А какво ще бъде времето днес и ще дойдат ли от днес вече толкова говорените, много-много горещи дни? Здравей, Павлет! Добро утро. Да, определено опасно горещо време днес в страната. Има издадено предупреждение и от първа степен жълт код за 16 области в западната и централната част от страната днес. Затоплянето продължава и в близките дни, особено през почивните, когато температурите на места в низините ще надхвърлят и 42, ще достигат и до 43 градуса. Наистина предстои да видим колко горещо ще става в близките дни. Благодаря ти и така започваме днес. И в следващите няколко часа ще ви разкажем истории, ще ви покажем новини, за които след това всички ще говорят. Бъдете с нас! Денят започва във вторник, очаквайте. Ще бъдат ли преодолени социалните неравенства и как ще се отрази планираното преизчисляване на пенсиите? Коментар на Лидия Шулева и икономическия съветник на Българската стопанска камара Щерьо Ножаров. Психология на преговорите, за посланията на политиците и диалогът. Анализ на Росен Йорданов. Ще се справи ли държавата с незаконното строителство по българското Черноморие и какви са нарушенията? Заместник главният прокурор Десислава Пиронева. Наживо от град Сливница. Зрители алармират за опасни детски съоръжения. Ще бъдат ли премахнати или ремонтирани? Без вода в хисарското село Кръстевич. Жители излизат на протест заради режим на водата. Какво е решението?
Здравейте отново, уважаеми зрители. Както разбрахте, продължаваме с прогноза за времето, за да разберем и какви са температурите в момента навън. Разбрахме от Павлета, че се очакват много високи да станат в развитието на деня. Здравей отново. Да, точно така, Христи. Опасно горещо време ни очаква днес в страната и в близките дни. Жълт код за високи температури е обявен в 16 области в Западна и Централна България. Ето сега ще може да видите и на картата тук, кои са областите с издадено предупреждение за опасно високи температури. Днес максималните ще са между 32 и 37 градуса. Истинско лято. Доста горещо лято при горещо, това. Да. И отново да предупредим, че и от пожарната отправя такъв призив, да не се палят в момента никакви стърнища. Точно така. След малко ще видим и индекса за пожароопасност, но ето ги и температурите днес. Както се забелязва и на картата, освен тези високи температури, слънце без нито един облак. Т.е. абсолютно ясно слънчево време днес в страната с слаб вятър. Сега да погледнем и как изглежда картата с индекса за топлинен комфорт. Виждаме тази от вчера и тази за днес. Районите с най-тъмно червено. Там усещането ще бъде за още по-горещо действителното време. Температури определено над 35 градуса, така ще се усеща. Вчера следобед също беше, да казала, даже непоносимо горещо. Но имаше вятър, който на определени места леко така разхлаждаше, но днес очевидно не. Понеже спомена и така вятър някакъв, дори и слаб, а пък и високите температури са предпоставка за разпалването на пожари. И ето сега вече тук ще можем да видим и индекса на пожароопасност. Той е екстремален в районите с червен цвят. Там е възможно разпространяването на много силни и бързо разпространяващи се по-скоро пожари. Като днес червеното е по-скоро в Северна България и на места в Югоизточна, но виждаме за утре наистина колко... Почти навсякъде. Да, тоест на много места е наистина. В северната част се разширява територията за опасност от възникването на такива пожари. Но пък далеч от чак толкова горещото време, така или иначе си остава морския бряг. Прохлада и днес по Черноморското ни крайбрежие ще носи бриза. Слънцето там ще е в изобилие. Температурите ще са между 28 и 31 градуса. А отличните условия за лятна почивка ще се допълват и от температурата на водата, която е около 26 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Да погледнем вече към социалните мрежи. Фейсбук групата Времето в България. Ивко А е така тази толкова зелена и определено от нея лъха прохлада снимка, която е така смия. Той мисля, че е озаглавил прохладно в планината. Така изглежда, да. Така изглежда, да. На фона на тези червени карти с толкова много високи температури, които показахме допреди малко. По-топло време и днес планините. Обаче, забележи с температури в курортите от 25 до 33 градуса след обед. След обяд над масивите в Югозападна България ще се появи незначителна купеста облачност. По високите и открити части ще духа умерен северен вятър. А тази снимка, която виждаме тук, е от местността Младенин Вир, край село Дълги Дел в Северозападна България. По традиция, всяка втора събота на месец август в Дълги Дел организират празник на Балкана. Има защо. Хубаво е мястото. И сега отново обаче към ситуация с пожари и то бедствена. Бедствено положение заради горски пожари на италианския остров Сардиния. Засегнат е района на Монтиферо в западно-централната част на острова. Пожарите са обхванали площ от няколко хиляди декара. Наложи се и евакуация на населението. Много горещо става времето и днес в Южна Италия, където ще бъде и предимно слънчево, докато над северни райони ще има по-значителни увеличения на облачността на места и ще превали. Виждаме, това е абсолютен огненат. Хората са предупредени. Да. Но в край... Ето и върви някаква евакуация. Ето за това и вчера и днес отправихме такъв призив и към нашите зрители за нашата страна. Има места, на които все още дежурят огнеборци, за да опазят прехвърлянето на огъня. Но когато се стигне до подобна стихия, знаем, че няма спасение. Да, много трудна за овладяване тази ситуация. Бедствена ситуация, но заради наводнения в западната част на континента,
кадрите, които ще видите сега, са от Динант в Южна Белгия. Но природната стихия засегна и части от Франция и Великобритания. Обширна област на ниско атмосферно налягане ще продължи да определя и днес облачното и дъждовно време в Западна и Централна Европа. На места ще има и гръмотевици. Следим и ситуацията с тайфуна Инфа в Тихия океан. Премествайки се на северозапад, той вече се премести. Центъра му се настани над сушата. Това в някаква степен забави хода му и постепенно той ще започне да отслабва, но до средата на седмицата в районите на действието му ще има значителни валежи и ураганен вятър. До сряда валежите, а в четвъртък и екстремно силните ветрове ще отслабнат. Припомням, Инфа върхлетя в неделя източната китайска крайбрежна провинция Джадзян, близо до Шанхай. Виждаме и кадри с ситуацията. Там силни ветрове, поливни дъждове, наводнения. Да, абсолютен контраст показахме от различните места, но това са и капризите на времето, не без намесата на човека. Благодаря ти, Павлета. А сега следва спорт с Иво Бързаков. Във вторник очаквайте. Ще бъдат ли преодолени социалните неравенства и как ще се отрази планираното преизчисляване на пенсиите? Коментар на Лидия Шулева и икономическия съветник на Българската стопанска камера Щерю Ножаров. Психология на преговорите, за посланията на политиците и диалогът. Анализ на Росен Йорданов. Ще се справи ли държавата с незаконното строителство по българското Черноморие и какви са нарушенията? Заместник главният прокурор Десислава Пиронева. Наживо от град Сливница. Зрители алармират за опасни детски съоръжения. Ще бъдат ли премахнати или ремонтирани? Без вода в хисарското село Кръстевич. Жители излизат на протест заради режим на водата. Какво е решението? Здравейте отново, уважаеми зрители. Един от акцентите в днешното ни предаване ще бъде предложението за актуализация на пенсиите. За това на нашата Facebook страница днес ви питаме. Подкрепяте ли взетите решения на Тристранния съвет за преизчисление на пенсиите и актуализация на бюджета? Знаете как да отговаряте с да и не. Можете да и коментирате, да давате и вашите лични казуси, защото след 8 часа това ще бъде основната ни тема в предаването. Малко по-късно отново ще отворим и нашата Facebook страница. А сега ще ви разкажем един сюжет от Благоевград. Там инспектори ще следят къде гражданите изхвърлят отпадъците си. Това е предвидено в предложението на кмета на Благоевград Илко Стоянов до Общинския съвет. Хората в жилищните комплекси обаче недоволстват, защото контейнерите на повечето места в града не стигат. В новата структура екология и чиста среда на Общинската администрация в Благоевград ще бъде създаден нов инспекторат. Неговата функция ще бъде както да следи дейността на общинската фирма, която ще извозва отпадъците, така и да следи гражданите дали изхвърлят отпадъците си на местата, предназначени за това. Сметосъбирането, разделното събиране на отпадъци, това ще бъдат изключително важни теми, в които ще навлезем и трябва обществото да разбере тези теми, защото когато се организира по правилния начин, то всъщност ще води до един нулеви такси. Проблемът обаче идва от липсата на достатъчно контейнери за буклук. Това според хората обезмисля структурата и не би било справедливо някой да бъде глобен, след като не са осигурени достатъчно контейнери за отпадъци. Магазин е отворен началото на юни и почти веднага се сблъскахме с проблемите относно изхвърлянето на картона. Страшно ми е неприятно, нали, относно комшиите в квартал Еленово, защото това е магазина и извозваме кашоните с колички до тези контейнери, които са 3 на брой. Подали сме заявление всъщност до общината относно необходимостта ни за контейнер. Дали още един контейнер просто да доставя до тук или да е някакъв специализиран за магазина. От общината се позовават на закона за управление на отпадъците, според който магазините и ресторантите трябва да имат договор с фирма, която да осигури контейнери специално за тях. А тези хора, които се обадили там, те са с основание, се оплакват, че им се заемат съдовете. А това е проблем и за нас. Когато отидем ние на други ден да извозим отпадъка, ние намираме турбички с битов отпадък извън контейнера, защото контейнер е пълен с кашони.
В областния център, според Виктория, има само една фирма, откъдето казали, че не могат да доставят контейнери, а само могат да събират отпадъците, ако бъдат събирани на някакво място. В момента кашоните ги събираме в магазина, в една стайчка и просто те идват, извозват ги, но е много, много сложно, защото аз нямам такова голямо помещение. Контейнери в най-скоро време щяло да има, обещават от общината. А за сега, когато помещенията са пълни, изхвърлянето в препълнените кофи отново е единствения вариант. В денят започва във вторник, очаквайте. Ще бъдат ли преодолени социалните неравенства и как ще се отрази планираното преизчисляване на пенсиите? Коментар на Лидия Шулева и икономическия съветник на Българската стопанска камера Щерю Ножаров. Психология на преговорите, за посланията на политиците и диалогът. Анализ на Росен Йорданов. Ще се справи ли държавата с незаконното строителство по българското Черноморие и какви са нарушенията? Заместник главният прокурор Десислава Пиронева. Наживо от град Сливница. Зрители алармират за опасни детски съоръжения. Ще бъдат ли премахнати или ремонтирани? Без вода в хисарското село Кръстевич. Жители излизат на протест заради режим на водата. Какво е решението? Това са някои от нещата, които сме ви подготвили днес в предаването до 9, така че останете с нас. Както разбрахте, една от основната ни тема е свързана с пенсиите, за които ще говорим в минутите след 8. Затова и на нашата фейсбук страница днес ви питаме, подкрепяте ли взетите решения на Тристранния съвет за преизчисление на пенсиите и актуализация на бюджета. При 42-ма, включили се в анкетата ни до момента, виждате какви са и резултатите. 29 да, 11 не и по едно очудено и усмихнато човече. Нека да видим и част от коментарите ви до момента. Анелия Тасева, за мен е предизборен ход. Всеки нормален човек знае, че без работеща икономика няма увеличение на доходи, пенсии и социални услуги. И тази политика за изравняване на пенсиите на работилите и тези, които получават социални помощи и пенсии, няма да има стимул за осигуряване. И отговор на този коментар от Русица Райчева. Всеки нормален човек знае, че когато се ограничат кражбите и корупцията, пари ще има за всичко. Милен Милчев. Всеки нормално разсъждаващ човек би одобрил такова решение. Въпросът е дали това не е предизборен ход, дали изобщо ще се случи или просто говорим и политиците си чешат езиците и най-вече откъде ще се вземат парите за подобно преизчисление. Мирослав Малчев, това трябваше да стане много отдавна. Възрастните хора заслужават достоен живот. Браво и успех! Че е трябвало да стане много отдавна, смята и Петя Венкова Стоименова. Въпреки, че предизборен ход, възрастните хора заслужават достоен живот. Работили за държавата 40 години и накрая да брат стотинките е срамота. Сега е ред на майчинството за втората година. Тази сума от 380 лева е не само смешна, а си е чиста социална помощ. Нека не се заблуждаваме, пише Тони Диков, за да има каквото и да е реално преизчисление на пенсиите, то трябва да има в България икономика. Днес България е само един суровинен и териториален придатък на Европа. Как да има пенсии, когато масово България се говори за работещите бедни? Митко Ди Георг, много е, символично смята той, няколко пъти е необходимо. И още от коментарите ви ще прочете малко по-късно в предаването. Ще ги използваме и в нашия разговор след 8, защото и вие много правилно обвързате тази социална мярка с икономиката и актуализацията на бюджета. А знаете, един от моите гости, Лидия Шулева, беше именно вице-премьер с такива ресори, така че ще можем да коментираме всичко това, което очевидно и вас ви вълнува. И няма как да не е така, защото всички ни засяга. Преди това обаче, отиваме сега в Мелник. От началото на годината до момента, именно най-малкият град Мелник е без банкомат. Грачето е сред една от най-посещаваните туристически дестинации целогодишно. Още за проблема сега ще разберем от Владислава Миланова. Добро утро! Те пенсиите оправят.
Добро утро от Мелник. Града наистина е често посещаван от туристи, които се отбиват до Рупите или до Сандански и идват тук, за да опитат прочутото мелнишко вино. Но нещо, което трябва да знаят преди да дойдат тук, е, че няма банкомат и пари в брой не могат да изтеглят никъде в града. И това си е проблем и за местните хора. Но повече сега за проблема ще разберем от кмета на Мелник, Сашо Филипов. Добро утро! Да ни обясните защо няма банкомат в Мелник. Добро утро на зрителите на БНТ 1. Така, за голямо съжаление тук на мене и на всичките жители на град Мелник, това е проблем и то не е малък по принцип, защото тук идват хора от цял свят. Да, такова не могат да платят едно разплащане да направят или да теглят пари. От това, което зависи нас от общинското ръководство, сме направили допитвания до 90% от всичките банки. Техната теза е, че едно обслужване на един банкомат на месец струва от 1000 до 1200 лева. Говорим между текста, там са, това влиза за страховка, GPS системи, зареждане и такива неща. И казват, че на техния, на този етап не се връзва да направят и да сложат един банкомат. Тук имаше един банкомат на една банка, няма да я спомнявам, но предполагам, че по същата причина го оттеглих и горе-долу от половин година ние сме без банкомат, което е страшно неудобно за нас, за мен, за всичките жители и гости на град Мелник. Добре, ми сега към жителите тук и може би вие сте ресторантьор. За вас, като за бизнеса, неудобно ли е това, че банкомат тук няма? Неудобно е. Хората няма, не носят пари вече от себе си. Те работят с карти. Дори и българи, които живеят по чужбина, чужденци, идват с карти и ги връщаме. С посттерминал пак не може да се доредиме. Банкомат няма и губим клиенти. А не знам коя е причината, защо не искат банките, не знам. Да, кмета вече даде едно обяснение. Вие също сте жител на града. Какво е и за вас неудобството? Предполагам, взимате пенсия. Ами да, точно. Взимам пенсия и за да мога да си изтегля парите, трябва да отида в Сандански. Отивайки в Сандански, на мене ми струва 10 лева това. На фона на 300 лева пенсия, 10 лева на мене ми е много. Това са 2 килограма кайма. Да, грубо да го кажем. И неудобството е, че не всеко време през годината можем да отидем до там. Той има снеговалежи и така, и ние сме болни хора. Това е страшно неудобно е. Лета, да, вие как... Няма откъде да си купиме. Доктор няма, заболекар няма, аптека няма. И какво има в Мелник? Какво има? Върнаха ни 19 век. 19 век. На този град с минало, с история, да остават нещата в такъв вид, за мене не е простено. Значи и аптека няма тук? Няма, няма. Няма нищо. Ами, вие за вас неудобно ли е? Кой ви закарва до най-близкия банкомат? Той на колко километра е? Най-близкия банкомат е в Делчево. Ама как да отида в Делчево? Трябва с автобус, трябва да имаш кола. Като нямаш кола, какво да направиш? Трябва да се ходи до Сандански. И не е удобно. И пак, ако има рейс... Ами на колко километра е това? 20 километра е Сандански. Не можеш постоянно да пътуваш, а не можеш да изтеглиш цялата пенсия. Това не е удобно. В кой век живеем? Да, също и вие как стигате и се придвижвате до най-близкия банкомат и няма ли друг начин да получите има пенсия? Рейсово има коли, ако улучиш, кизиш, ако не, чакаш. А нямате деца, които, например, да ви помагат? Не, моите деца не са тук, те са по Италия. Сама съм. А без аптека също трудно ли е? Едно време имаш и родилен дом, и болница, и призори, и аптеки, и всичко. Сега няма нищо. Значи тогава не е било по-добро, отколкото сега, защото имахме всичко. А сега няма нищо. Дори една аптека, един аспирин да си купиш, трябва да идеш на Сандански. Един пирон да си купиш. Да, за всеко нещо трябва да идеш до Сандански. Ами да попитаме и кмета,
Проблема с липсата на аптека пък как може да се разреши? Работили ли сте по въпроса? Работили сме по въпроса определено. От това, което зависи от нас, аз съм ходил, право постъпление съм направил, ние даваме помещението без пари, стига да се намери някой да... Но по броя на населението и на хората, също аптекарите са на същото мнение, че той трябва да идва да един аптекар, който да е щогоде, да има диплома, да отговаря на изискванията за аптекар. Трябва да пътува от Сандански и не се връзват рандеман, ако трябва да си го кажа, в прав текст на тех. Да. Ами добре, разбрахме тук и за друг проблем, липсата на аптека, а пък най-близкият банкомат е до на 20 км от тук в град Сандански. Всички те очакват своето решение, защото видяхме, че наистина хората оттам има защо да негодуват в градче, в което наистина се очаква да има и туристи. Няма банкомат, няма и аптека, да не говорим за други неща. Наистина доста странно, надяваме се, че ще се намери решение. Водата от обществените чешми в 7 русенски села е негодна за пиене, предупреждават от регионалната здравна инспекция. Изследването, което са направили, е показало, че са се превишено съдържание на ешерихия коли и колиформи. Опасни са здравето са и две популярни чешми в лесопарка Липник, който е предпочитано място за отдих на русенци през почивните дни. Чешмата до статуята Черното момиче и тази на паркинга в лесопарка са негодни за пиене според микробиологичния анализ. Втората чешма в Липник е по-опасна, в смисъл с по-сериозно отклонение, и чешмите в Тетово, Червена вода и Ново село. Тази вода не е добра за малки деца, за болни хора, за възрастни хора, освен ако не се превари преди да се използва за пиене или за готвене. Десетки русенци от години идват тук, за да си пълнят за вкъщи изворна вода. И днес пред чешмите имаше хора, които научиха от екипа ни, че водата е опасна за здравето им. Щях да си напълня и щях да пия. И щях да дам и на детето. Аз не знаех, нали? Нямам информация. Само тук пия вода. Пълня си по 10 литра и на 2-3 дена си пълня. Жителите на село Николово обаче не вярват, че водата е биологично замърсена. Пием и вода редовно. И сме живи и здрави. От кметството казаха, че тези чешми са природно богатство и се съмняват, че водата ще навреди на хората. Затова ще изпратят проби в частна лаборатория. Ще направя всичко възможно да направим пълен анализ на всички чешми на територията на село Николово, за да стане ясно дали са годни за пиене или са негодни. Според хората на село Николово, дълги години те използват тези чешми за питейна вода. До сега няма нито едно оплакване. Въпреки това, заради отклоненията в качеството на водата, здравната инспекция е издала заповеди до кметовете на селата чешмите да бъдат затворени. Продължаваме с една тема, която в разгара на летния сезон е важна за онези от вас, които ще пътуват. От днес до 6 август по направлението София-Варна-София пътуващите с влак ще се извозват и с автобуси. Причината е ремонт на гара Синдел, който налага временни промени на 5 бързи влака. Каква е създадената реорганизация и предстоят ли още ремонти това лято? Ще ни каже сега Софи Цветкова, която включваме от Централната ЖП гара. Добро утро, Софи! Добро утро, Хриси. Както и ти каза, промените в организацията по направлението София-Варна-София влизат в сила от днес до 6 август. И тъй като немалко хора ще пътуват това лято и са предвидили да пътуват с влак, добре е да знаем как се случва организацията. И затова сега казвам добро утро на инженер Тони Грозданов, ръководител отдел интегрирани инвестиционни проекти, и на Пламен Митев, заместник директор отделение за пътнически превози София към БДЖ. Добро утро и на двамата. Първо към вас, господин Грозданов. Какво предвижда ремонта на гара Синдел? Ремонта на гара Синдел е предвиден още през далечната 2018 година с изработване на работен и технически проект. Предвижданията на компанията са в близките 30 години. Не е правен такава инвестиция, свързана с държавни средства.
Предвижданията са с преустройство на коловозно развитие и строково развитие на гара Синдъл разпределителна, подмяна на всички елементи на горното строене, контактна мрежа, изграждане на шумозащитни стени, перони, както и, разбира се, усъвременяване на осигурителната инсталация в гарата, което ще доведе до повишаване на експлоатационната годност на гарата, по-малко проблеми и решаването им. Това, което предвижда Национална компания Железопътна инфраструктура за периода от 27 до 6, това са заключителни работи, свързани с контактна мрежа на железния път и реално след 6 няма да има никакви други прекъсвания на влаковото движение. За периода до края на август ще продължат с функционалните проби за изграждането на маршрутно-компютърна централизация, като тенденцията и вижданията не си, че до края на месец септември ще приключат всички видове дейности. Има ли очаквания за някакви забавяния в сроковете? Не. Компанията не предвижда други такива прекъсвания за движението. Както и някакви проблеми са. Не, не. Надяваме се не и даже сме убедени в това. Благодаря за тази информация. Сега да кажем и каква е реорганизацията. Реорганизацията е в предвид прекъсването, което е от днеска, от 27-ми. Реално то ще мине на две фази. Първата фаза е от днеска, от 27-ми до 31 юли. От 1 август до 6 август е втория етап относно организация движение на влаковете. При първата фаза до края на този месец ще бъдат трансбордирани 3 бързи и 2 пътнически влака в участъка между гарите Варна и Провадия и Варна гара Юнак. На втората фаза ще бъдат трансбордирани 2 бързи и 3 пътнически влака в тези участъци. И хората ще се извозват? Хората ще бъдат и извозвани с автобусен транспорт. Автобусите ще спират на всички гари и спирки, на които в принцип спират влаковете. Автобусите за различните влакове са до 4 автобуса, в зависимост от реално пътниците, които са в влаковите. Всички пътници да могат да пътуват в автобусния транспорт нормално, удобно, комфортно, така както пътуват в нашите влакове. Предвид, че сме в разгара на летния сезон и немалко хора ще пътуват и са предвидили някаква почивка, използвайки обществения транспорт, възможно ли е поради големия брой пътници да се получат някакви забавяния или пък някакви проблеми, свързани с извозването им? Това не е единственият ремонт, който извършва Национална компания Железопътна инфраструктура. За летния сезон в същия участък, но между гара Варна, товарен парк и гара Тополи от 3 август до 7 август влаковите ще се движат по единичен път, което ще доведе до корекция на абсолютно всички влакови, тръгващи и пристигащи от гара Варна, ще бъдат с нарушено разписание. Освен това, от 1 август започва голям ремонт в участъка между Пловдив и Стара Загора, по-конкретно гарите Белозем-Свобода, което ще доведе до драстични промени в организацията на движението на влаковете. Всички влакови в посока Бургас и Варна от София и реципрочната посока ще преминават, всички бързи влакове ще преминават през обходен маршрут през гара Димитровград, за да стигнат до гара Стара Загора. Бързите влакове, които са посока София, Стара Загора и Стара Загора София и бърз влак Пловдив-Варна-Пловдив,
ще си минават по обичайния път, като между тези две гари ще бъдат също трансбордирани пътниците с автобусен транспорт. Това ще доведе до корекция на много други влакове и в други участъци, поради което приканвам всички пътници да се информират своевременно. Да, така е. Всички пътници трябва да бъдат информирани, а повече информация могат да намерят и на сайта на БДЖ, нали така? Точно така, да. Колеги, това от нас. Благодаря ти, София. И тук вечният въпрос. Трябва ли да се правят ремонти в най-активния летен сезон, когато много хора би трябвало да се възползват от БДЖ? Но покуда там отговарят, разбира се, че сега е момента за такива ремонти, за да може и инфраструктурата да отговаря на високите изисквания, все по-високите на пътниците. Сега, кратко прекъсване за реклама. Веднага след това продължаваме с важен разговор за Върховната административна прокуратура, така че останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Добро утро на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Върховната административна прокуратура разпореди на контролните органи и общините поредица от проверки за незаконни строежи по Черноморското крайбрежие. Една от тези проверки е тази за строежа край Алепу. А пък вчера приключи проверката за качеството на водата в пловдивското село Брестовица. Тя беше разпоредена чрез служебния екоминистър. Сега ръководителя на Върховната административна прокуратура, Десислава Пиронева, е в нашето студио. Тя е един от заместни главните прокурори също така. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро на вас и вашите зрители. Нека да започнем именно с резултатите от тази проверка, която вчера е приключила за качеството на питейната вода в това пловдивско село. Какво показа тя? Върховната административна прокуратура се сезира през средата на месец юни тази година по медийни публикации, свързани с това, че питейната вода в това населено място е замърсена с манган, а също така се затруднява или се забавя изграждането на обещания нов водопровод повече от една година. Поради важния обществен интерес, ние се ангажирахме и сезирахме компетентните органи в лицето на министъра на регионалното развитие и благоустройството и здравния министър, които извършиха проверка на място, ангажираха различни експерти от различни области и се оказа, че действително има проблем с питейната вода в Брестовица. Изследванията са показали и какъв е източника, откъдето мангана попада в питейната вода. Също така, че завишеното количество на манган е отчетено през месец март тази година. След това контролните изследвания са показали неопасно, но все пак наличие на манган, поради което в спешен порядък в рамките на този един месец до получаване на резултатите във Върховната административна прокуратура, контролните органи са предприели необходимите мерки както в краткосрочен, така и в дългосрочен план. ВИК оператора, който е компетентен за населеното място, е инициирал изграждане на нов водопровод в дългосрочен план. Предстои проучване, обявяване на обществена поръчка. Същевременно се предприети мерки за предотвратяване и филтриране на водата, така щото количеството на манган да бъде намалено. А от друга страна, здравните власти към момента в лицето на РЗИ и Пловдив и към момента не позволяват употребата на тази питейна вода за питейни нужди за готвене. Без намесата на Върховната административна прокуратура, бързата намеса на контролните органи, които са овластени всъщност да се ангажират с решаването на проблема, според мен нямаше как да бъде сторена. Да, но тук въпросите са няколко. Първо, как е допуснато изобщо това? И хора, в крайна сметка, има ли засегнати от тази питейна вода? Проверката не констатира данни за увреждане на човешкото здраве. Тя е все пак в рамките на един месец. Допуснато е, предполагам, проблема е натрупан с годините в резултат на експлоатацията на ВЕЦ.
който се намира в непосредствена близост. Предприети са краткосрочните мерки за предотвратяване продължаващото замърсяване на водата. В дългосрочен план е обещано и се планира изграждането на нов водопровод. А този ВЕС продължава ли работа по същия начин? Да, продължава работа, но са предприети бързи мерки, така щото да се ограничи попадането на манган в съществуващата водопроводна мрежа. За да приключим тази тема, след вашата проверка, наистина някой ще понесе ли някаква отговорност или тя чисто административна и препоръка повече това да не се случва и следене вече на местните органи? Компетентността за продължаващ мониторинг на проблема е, разбира се, на контролните органи. Върховната административна прокуратура ще реагира веднага на всяко едно съобщение, ако продължава проблема. Добре. Или продължават подобни проблеми, или констатираме подобни проблеми на други места. Няма как да свършим работата на контролните органи. Нашата задача е да следим те да се ангажират с решаването на подобен род проблеми. Да преминем към другите теми, които също са толкова важни и прокуват общественото внимание не от вчера, именно строежите по Черноморието, за които немалка част има съмнения дали са законни или не. Стана хрестоматиен случая Алепу. Какво показва проверката там? Пак по инициатива на Върховната административна прокуратура се преразгледа проверката на случая Алепу, която е текла още през 2019 година. През 2020 година ние ангажирахме на ново контролните органи. През 2019 какво е показало проверката? Че всичко е наред? Че всичко е наред, но нещата са се променяли във времето. Когато ние ангажирахме на ново ДНСК, да отиде на място да извърши проверка както фактическа, така и по документи, както и други контролни органи, които да съблюдават за спазване на екологичното законодателство, установихме незаконосъобразен административен акт, а именно повторно разрешение за строеж, т.е. последващо разрешение за строеж на мястото. Първоначално е било дадено такова за изграждане на подпорна стена. Впоследствие инвеститорът се отказал с нотариално заверена декларация от него и е предприел мерки по снабдяване с ново такова. Именно то се явява незаконосъобразно, според нас нищожно, поради което Върховната административна прокуратура направи пълен анализ на всички обстоятелства, които касаят случаи, и сезира компетентната местна прокуратура, именно окръжна прокуратура Бургас, която внесе протест срещу това разрешение за строеж. И делото приключи на първа инстанция, съда прогласи нищожност. Предстои обаче разглеждане на делото от Върховния административен съд. Първото заседание е насрочено през есента на 2021 година. Каква е крайната цел да бъде съборено това съоръжение? Това би следвало да стане, защото на практика изграденото след първото разрешение за строеж се явява незаконосъобразно. Добре, след като има подобни, той е не единствен случай, какви препоръки може и трябва да бъдат дадени на местните власти, за да не се отварят такива вратички в закона или може би напълно целенасочено нарушаване на закона? Законът е ясен. Ние имаме добра законова рамка. Препоръки към местните органи общи няма как да дадем. Върховната административна прокуратура следи за спазване на закона тогава, когато нарушението е в държавен и обществен интерес. Поради това именно ангажираме съответните контролни органи, които са компетентни да констатират дали има действие или бездействие на административен орган и дали има незаконосъобразен акт, както е в случая с Алепу. Препоръки не бихме могли да даваме. В крайна сметка не сме юридически съветници на местните власти. Да, госпожо Пиронова, съм, че като говорим за този случай, а и за други подобни, някак си те приковават общественото внимание и тогава, такова поне усещането, прокуратурата започва да прави проверки. Защо сега правите тези проверки по Черноморието? Извън само Алепо. Проверките по Черноморието бяха инициирани от нас, след като получихме не един сигнал и се самосезирахме по медийни публикации. Няма как да знаем какво се случва във всяко едно населено място, какви актове се издават от местните. А хората очакват да се знае. Няма как да правим такъв мониторинг. Не съществува задължение на контролните органи при всеки издаден акт да се отчитат пред нас. Но винаги, уверявам ви, винаги когато се констатира някаква незаконосъобразност, се намесваме и то в рамките на правомощията ни по конституция и по закон. И аз апелирам обществото, апелирам гражданите да ни сезират.
Това е смисъла на нашата работа. А извън конкретния случай, който коментирахме, или по други такива строежи, кои са? Можете ли да ни кажете? През 2020 година ни направихме проверка по, проверка по цялото Черноморие. Констатираха се не на едно място нарушения на законодателството. Бяха констатирани нарушения както на Закона за устройство на територията, така и на екологичното законодателство. Навсякъде са сезирани съответните компетентни местни органи, които могат да спрат и да незаконен строеж, или национални контролни органи, които пък могат да предприемат други мерки. По инициатива на Върховната административна прокуратура ние влязохме в парк Росенец. Работата оттам нататък е на контролните органи. По инициатива на Върховната административна прокуратура бяха констатирани отново подобен род нарушения в обзор и на много други места, на Буджака, Созопо и на много други места. Буджака и Росенец, като ги споменахте, това са всъщност и случаите, които се коментират и най-много в Народното събрание. Какво по тях още може да се направи от страна прокуратурата? Ние може да следим нарушенията да не продължават. Констатираните към момента са предадени на компетентните органи. Те, уверявам ви, надявам се, ще свършат своята работа. Добре, съвсем на финал на нашия разговор, малко да отворим темата и за Закона за съдебната власт, където се предвиждат някои промени, които може би ще ограничат вашата възможност. И ще ограничат ли, вие ще кажете всъщност, да възлагате проверки за спазване на определени административни процедури. Именно такива проверки за незаконни строежи. Много често се казва, се провери цената на тока, водата и прочие. Има ли такива ограничения с тези промени, ако се въведат? Правомощията на Върховната административна прокуратура, свързани с надзора за закон, са регламентирани на конституционно ниво. Конституционният законодател е казал, че ние може да атакуваме незаконосъобразни актове или да участваме, прокуратурата може да участва по граждански административни дела. Закона за съдебната власт и административно-процесуалния кодекс дават рамката на инструментариума, с който ние разполагаме, за да осъществяваме тези конституционно регламентирани правомощия. С предстоящите промени в Закона за съдебната власт ще се ограничи. И то по недобре премислен начин възможността да осъществяваме това правомощие. Защо на практика. Защо се прави според вас тогава? Аз се запознах с мотивите към внесения законопроект. Те не отчитат обществения интерес, според мен. Не съм разговаряла с носителите, за да знам каква е тяхната различна от изписана мотивация, но това, което прочетох в мотивите, не съответства на обществения интерес. Прокуратурата ще бъде свързани ръце. Тя ще има правомощие, т.е. право и задължение да извършва определената дейност, но няма да има инструментариум. Или той ще бъде толкова стеснен, че ние ще сме затруднени в осъществяване на тази функция. Така или иначе и тази тема, която сега коментираме, и темата за закриването на спецпрокуратурата и спецсъдилищата е и политическа тема в момента, номер едно, можем да кажем. От ваша гледна точка, ако се закрие спецпрокуратурата, делата на тази прокуратура как и дали ще могат да бъдат гледани и разследвани от европейските такива, от европейската прокуратура? Как ще бъдат от тук нататък задействани? По сега действащия наказателно-процесуален кодекс, специализираният съд е компетентен да разглежда делата на Европейската прокуратура. Знаете, Европейската прокуратура е една съвсем нова структура на Европейския съюз, към която всички са вперили поглед с очакване тя бързо и ефективно да даде резултати, които всички очакват. Компетентността на Европейската прокуратура е свързана с разследване на злоупотреби или престъпления с евросредства над определена сума, с корупция, както и други престъпления, свързани с изброените. Така, евентуалното закриване на специализирания наказателен съд ще се отрази неблагоприятно, по негативен начин, на бъдещото разглеждане от съд на делата на Европейската прокуратура. Защо? Ще ви кажа защо. Казах каква е специализацията и каква е предметната компетентност на Европейската прокуратура към момента. Специализирания наказателен съд се занимава именно с такива дела от една страна, т.е. той е компетентен. От друга страна е разположен в столицата. Много по-удобно е на едно място да се извършва цялата дейност. В
противен случай прокурорите, които делегираните прокурори, европейските делегирани прокурори биха участвали в различни производства пред съд на различни места в страната, в зависимост от предстоящата уредба от една страна. От друга страна, ние непрекъснато говорим и служебния кабинет дори предприе мерки, насочени към специализация на съдилищата. Това говори за една непоследователност. Би следвало такива промени да се правят след обстоен, задълбочен, правдив и отговарящ на обществените потребности и на тенденциите анализ. Не съм сигурна дали това нещо е сторено в случая, за да се вземе такова крайно решение. То все още решение не е взето, но така или иначе предложенията на различните политически партии по темата продължават и ние продължаваме да ги следим. Благодаря много. Благодаря за този разговор. Десислава Пиронева, заместник на главния прокурор при Върховната административна прокуратура. Останете с нас, защото сега ще си говорим за това, което ни казват и което ни казват политиците. В денят започва във вторник, очаквайте. Психология на преговорите, за посланията на политиците и диалогът. Анализ на Росен Йорданов. Ще бъдат ли преодолени социалните неравенства и как ще се отрази планираното преизчисляване на пенсиите? Коментар на Лидия Шулева и икономическия съветник на Българската стопанска камера Щерю Ножаров. Наживо от град Сливница. Зрители алармират за опасни детски съоръжения. Ще бъдат ли премахнати или ремонтирани? Без вода в хисарското село Кръстевич. Жители излизат на протест заради режим на водата. Какво е решението? Следва един психологичен анализ на политическата ситуация. У нас колкото и сложно това да се случва в нашата страна в момента, този анализ ще направи сега психолога Росен Йорданов. Добро утро! Здравейте! Добро утро. Здравейте! Кой какви сметки си прави в момента и ще излязат ли те накрая според вас? Естествено, не можем да сканираме, така да се каже, главата на всеки един от политическите играчи, но вижте, очевидно е, че се намираме в една посттравматична ситуация. На един процес, който започна преди около година. Тогава имах възможност да кажа на няколко места, че всичко, което се развива като процеси, следва една клинична картина, която накрая ще завърши с, казано популярно, лек махмурлук или с обичайната ни депресия. Т.е. ще стигнем до извода, че нищо не се е променило. Разбира се, то винаги нещо се променя, но при всички положения в момента всички са вперили, как да кажа, всички се уповават и са вперили вниманието си в думите, които се изричат. Обикновено думите са много ненадежден източник на достоверна информация. Само на политиците думите ли? На всички. На всички. Общо взето специалистите, така популярно е да се каже, че не повече от 7 до 10% от това, което се говори в крайна сметка, има някаква валидност. Обикновено ние се ориентираме по съвсем други сигнали. И това е видно, защото от всички анализи, които се правят, в зависимост от инструментариума, който ползват различните анализатори, примерно политолозите се тревожат от процедурите. Ето видяхме, че неспазването на една процедура доведе до много силна реакция. Други се тревожат от архитектурата на нещата, архитектурата в политическия смисъл, а онова, което всъщност обикновено води до някакви решения, са много личностни неща. Аз отдавна съм казал, че в България нещата са много лични. Дори ако щете, ако направим една връзка с предходната тема, това да се слагат на масата въпроси, които в крайна сметка не съм сигурен, че наистина са важните въпроси, които трябва да говорим за спешните и важни въпроси. Защото така, ако смея да, ако си позволя да направя една класификация на проблемите, има проблеми, които са важни, но не са спешни. А има проблеми, които са и спешни и важни. А политиците тогава как боравят в момента? С повече обещания за светлото бъдеще или повече с страховете? Какво би се случило, ако не направим еди си какво? Очевидно е, че в момента ситуацията е доминирана от страх. Каквото и да си говорим, всичките послания, разбира се, са дълбоко пожелателни, защото самата ситуация е, ако разгледаме през призмата на
нещо много важно, което обикновено и в нашите географски ширини е особено важно, това е лидерството. В момента имаме, как да кажа, ситуация, която много ми напомня на, позволете ми да използвам тази метафора, с Гъливер. Нали, страха в началото, когато Гъливер отива при лилипутите, когато пада той, те го овладяват и след това започва един страх, защото в момента отговорността, всички тези предизборни неща, които се говореха, нали, всички тези слогани на промяната, да махнем системата, да свалим, да върнем нормалността в държавата и всякакви неща, в момента с огромна тежест се стоварват върху гърбовете на хора, които всъщност са се замислили за нещо много важно. А именно, какво е лидерството? Кой е лидер? Кой е лидера? Всички са вперили поглед в нашия президент. Защото всички останали, като че ли, разбира се, Слави Трифонов демонстрира едно лидерство, но то първо се оказа много наподобяващо предишното, второ, много зад кадър, много неистинско в този смисъл. Казвате за думите, Слави Трифонов не говори в момента много-много. Как се го обяснявате? Говори обаче неговия месия, ако така мога да се изразя, като в лицето на господин Йорданов, който в това, което казва и по-важното за мен е начина, по който го говори, се вижда една, как да кажа, инфантилна сърдитост, недоволство. Добре, ще направим нещата, както вие ги искате, но ние все пак си оставаме един ход назад. Както виждате, има ни декларативни изказвания за това как ще се... как всеки не иска постове, как не е важно всичко това, как се гледат така общите посоки, но тежестта на това, кой ще поеме истинската отговорност, си стои. И... много скоро ще се усети тази тежест и през това, кой ще издържи да я поеме. Защото колкото каквото и да си говориме, много красиво звучи да има експерт, министър-председател, някой умен, красив и с много езици и така нататък, но политическото лидерство не е просто експертиза, това не е просто образование. Образованието не е достатъчно. Но как се обяснявате тогава това, че в момента дори не се обсъждат имена, поне такива са заявките от тези политически срещи, имена не се обсъждат? Страх. Не е важно ли кой ще е министър, кой ще е министър-председател? Напротив, страх да не се развалят нещата. Защото ако се отида на трети избори, нещата няма да изглеждат такива, със сигурност. Вижте, каквото и да си говорим, България през последните 30 години е имало няколко пъти силно лидерство. Ние имаме по принцип проблем с лидерството. Аз би го сложил така. Господин Костов беше един такъв силен представител на определен тип лидерство, при който имаше силно поведение на държавник, може би по-слабо като политик. Имаше лидерството на господин Сакскобургготски, който така беляза началото на новия век в формата НДСВ и тройна коалиция и след това беше лидерството на господин Борисов. В момента... Препуснахте Сергей Станишев, Асен Орешарски... Не, Сергей Станишев като че ли не можа да излезе от сянката на господин Сакскобургготски. Да кажем, че той е бил в същата тия модел. Един по-интелектуално витиеват тип. Най-общо казвам. В момента има криза на това. Още повече има много съмнение около така... господин Радев, например, който се опита да поеме тази лидерска палка. Всъщност, ако се замислим, той никога до сега не е имал реални правомощия. Неговото лидерство не е в истинския смисъл на думата лидерство, което води и понася отговорност. То е само лидерство на критиката. И когато дойде момента да се... Освен това, има много сериозни съмнения относно това, че то е силно камуфлирано от фактори, които стоят отзад и които го промонсираха за президент отделно, че това е лидерство, което в крайна сметка не е извършило нещо реално за достатъчно дълго време. Но хората го харесват. Той е политика с най-висок рейтинг. Разбира се, много хора са харесвали. Аз не случайно изброих тези лица. Между това да харесваш някого и между това да го харесваш след известно време има голяма разлика. Но хората не си ли посочват лидерите? Да не забравяме, че едни от най-важните лидери в нашата история са завършили своя житейски път по един ужасен начин. Като почнем от Стамболов, който е бил изключително уважаван лидер, изключително силен лидер.
Слава Богу, че последните години не се стига до подобни развои, но в крайна сметка ние много често развенчаваме нашите лидери. Това ли се случва сега и с Бойко Борисов? Той изпуска ли нерви в момента, според нас? В момента нещата са много, много на психологично ниво, са изключително, така как да кажа, тревожни, защото страха е именно от това. Кой ще поеме лидерската роля? Каквото и да си говорим, нали, тази заявки на Има такъв народ, бяха малко хвърлени по-детски. Всички го отчетоха това нещо. Сега се започва една процедура, но тя изглежда малко формална. Доколко съдържателна истинска е тя и доколко всъщност това е представително лидерство, легитимно лидерство, лидерството, това, което е открито, което всъщност трябва да смени задкулисното лидерство. Всичко това са въпроси, които обществото все още, нали, излизайки от еуфорията, аз затова казах, че ситуацията е посттравматична, защото след като се мине този етап на, как да кажа, на опиянението, се стига до реалността. Реалността понякога или почти винаги е много по, как да кажа, много по-тъжна и много по-малко оптимистична от това, което ние си фантазираме обикновено. Господин Йорданов, само че правим ли разлика, има ли такава между лидерството, такова каквото го описахте, и търсенето на месия, на човека, който ще оправи всичко, и то за кратък период от време? Вие много добре, всъщност, разбрахте подтекста на това, което ще кажа. Това имам предвид, че обикновено, споменавайки президента Радев, всъщност месианските очаквания на нашето общество отразяват степента на незрялост на нашето общество. Ние винаги се търсим някой месия. Прехода от такъв тип, как да кажа, очаквания обществени към един по-реалистичен и по-съвремен тип лидерство се задава още в момента, в който ти се опиташ да промениш нещата, още в предизборно. Предизборно обаче нещата не стояха така. Предизборно нещата изглеждаха отново по същия, със същата заявка. С заявката за това, че ще дойде нещо ново, просто трябва да намерим човека, който ще го представлява. Сега в момента това ни се предлага. Истината обаче, че за да можеш да формираш този откровен, доверителен диалог с хората, трябва още от самото начало да им кажеш кой ще бъде лидера, кой ще ги управлява, кой ще поеме отговорността. А в момента ние забелязваме една, как да кажа, тревога. Всички искат да бъдат антураж, никой не иска да бъде лидер. И всички погледи са вперени в едно народно събрание, което се очаква да вдигне авторитета на тази институция, да чуем реални дебати. В същия момент Народното събрание, институцията с най-нисък кредит на доверие, с най-ниска легитимност след тези избори. Как се обяснявате този парадокс? Много просто. Като цяло, културата на диалога в нашите географски ширини никога не е била на висота. Хората не харесват, защото не умеем да говорим така. Да сме диалогични, да сме конструктивни. Аз видях още в първия ден на новото Народно събрание. Наистина се случиха неща, които просто потвърдиха онова, което до сега сме гледали. Да, отново се наложиха теми, които бяха по-персонализирани, отново имаше тези взаимни нападки, отново имаше ниска култура, отново, макар и, нали, сравнение с 45-я, там се достигнаха такива дана и низини, че малко трудно ще бъдат достигнати, но да кажем, че не се видя онзи тон, не глазам за всички, разбира се, имаше и изказвания, които бяха доста разумни, но някакси те потънаха в, как да кажа, в този комуникативен двубой, който отново се заформи, в който отново се видяха опити къде да се камуфлират нещата, за да не изглеждат толкова дребнави. Но въпреки всичко, дребнавостта отново взе тон. И аз затова се връщам към вече определение от мен като месия в кавички на господин Трифонов, господин Йорданов, който отново, нали, чрез тона, който зададе, не продължаваше да се изкушава да влиза в някакви дребнави забележки към господин Дилов. Да, виждаме такива закачки. Които обаче се забелязват от хората. Разберете. И всъщност голямата грешка на политиците е да вярват, че думите им са толкова силни, че те са като, как да кажа, като темели на новото. Не. Всъщност, хората виждат по-скоро емоцията, с която се казват тези неща. Ако ти кажеш някаква дума, дори и да е много оригинална като сравнение, хората ще забележат всъщност как го казваш. Дали го казваш с злоба, дали го казваш с
с уважение. Това е много важно. Но и хората гледат малко сега нещата като едно реалити шоу. Въпросът е дали има пресечен точка с политиката, която реално трябва да се случва от тук нататък. И тези разговори, които продължават между политиците, са интересни да бъдат анализирани. Надявам се в следващото наше предаване с вас. Благодаря ви много за този разговор. Беше много любопитен. Какво стои зад думите и действията, винаги е интересно. Сега отиваме във Варна обаче, защото там за пореден път природозащитници и доброволци протестира срещу условията, в които се оглеждат бездомни кучета. Но повече ще разберем от Силвия Русенова. Добро утро! Добро утро. Да, снощи доброволци и граждани протестираха срещу това какви са условията в приюта за бездомни кучета, който се намира в село Каменар. Ние сме в момента в този приют. Ние сме на най-тихото място, тук при малките кученца, които вече са навън и вече закусиха. Само, че за съжаление протестиращите, които много държаха тази сутрин да бъдат заедно с нас и да кажат своите искания, те не дойдоха тук. Само да кажа какви са техните недоволства, недоволства и искания, които ще предстои да бъдат изпратени в отворено писмо до правителството. Те се притесняват от това, че болните животни се държат на скари, които са неподходящи, а кастрираните животни ги държат на цимент. Казват, че ламаринените покриви са амортизирани, че не се борави добре с бюджета, който твърдят, че е 500 000 лева на година, че има нечипирани бездомни животни по улиците, че общината не може да се справи с популацията на освободяването на популацията на животните. Искат приюта да бъде към дирекция екология към общината, ветеринарни клиники да кастрират животните. И също така, ако може, приюта да премине в ръцете на неправителствена организация. Те искат уволнението на шефа на приюта, също така искат да се търси отговорност и на доктора, ветеринарния лекар тук, тъй като не полага добре грижи за животните и няма нужната квалификация. С нас в момента е доктор Димитричка Иванова, която се съгласи да застане пред камерата и да каже и своята позиция. Доктор Иванова, кажете ни за кастрираните животни. Вярно ли е, че има мъртви животни, както те твърдят? Няма мъртви животни. Абсолютно всички кастрации са преминали с приспазени напълно медицински изисквания, които да покриват съответната хирургическа интервенция. Всички животни са връщани по места. Това е едно от точките, които са посочили те. Връщането на животните е документирано и това може да бъде абсолютно доказано, както и повечето връщания на животните по места са протоколирани със свидетели. И включително тези свидетели са подписали за здравословното състояние, в което се връщат животните, за което те твърдят, че животните се връщат с тежки инфекции. Това не е вярно. Тежки инфекции кой предизвиква и кога вече подлежи това нещо на доказване, защото аз гарантирам, че животите са изписани здрави от приюта и имам доказателства, с които мога да го докажа. И кастрационната програма на приюта е вървяла плавно, въпреки това, че няколко пъти съм излизала в болнични, дори в болнични съм се покривала тук служебните задължения, които са изисквали да обслужвам животните. Винаги са били обслужвани при всякакви обстоятелства. Нека обаче сега и да чуем какво казват и от общината относно приюта, относно и исканията на протестиращите. Освените средства към 26 юли 2021 година са около 203 000 лева. Резултатите отработени са общо 209 броя кучета, уловени по сигнали на граждани. Персоналът на приюта е с необходимата квалификация за вземане на длъжността. Към днешна дата на територията на приюта село Каменар има назначени 8 човека, в това число са ветеринарният лекар и управител. Кастрираните животни в приюта в село Каменар се връщат на местата, които обитават. Връщането се контролира с система за проследяване в реално време на автомобилите. Последната година стремим се всичко, което е било по предписанията на ОДБХ, да което е констатирано като лоши условия, да го отремонтираме. Вода е прекарана в трето и в четвърто хале. Ел енергия също е снабдено с осветление.
Осветление има на първо хале допълнително, естествено осветление е осигурено. И така, явно тази сага с приюта, Варненския приют, няма да приключи, тъй като протестиращите не веднъж излизат, за да, така, да покажат своето недоволство. Какво ще покаже от тук нататък развоя на събитията, това те първо ще разберем. Още веднъж казвам, че те са готови всеки момент да изпратят отворено писмо до правителството с нередности, които смятат, че имат тук в приюта. Благодаря ти, Силвия. Следват новините с Румен Йовчев. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. В следващия половин час ще коментираме много важна тема, важна за всички ни и по която в момента се съвещават и имат различни предложения различните политически партии. А вчера работодатели и синдикати подкрепиха предложението минималната пенсия да стане 340 лева, максималната пенсия 1500 спрямо до сегашните 1440. Предвижда се и промяна на прилаганата тежест на всяка година осигурителен стаж в пенсионната формула, по която се изчисляват пенсиите. Сега тя се увеличава на 1,35 на 100. По този начин всички пенсии ще се увеличат средно с 12,5%. Тази тема ще коментираме и анализираме в следващите минути в студиото с Щерио Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Здравейте! Ще включим и по Вайбър в разговора Лидия Шулева, заместник-председател на Икономическия и социален съвет и бивш вице-премьер и бивш социален министър. Добро утро, госпожо Шулева! Надявам се, че и с вас успяваме да се чуем в момента. Преди това да започнем нашия разговор, нека да погледнем и към анкетата на Facebook страницата ни, уважаеми зрители, защото и тя е по тази тема. Питаме ви дали подкрепяте взетите вчера решения на Тристранния съвет за преизчисление на пенсиите и актуализация на бюджета. Две доста свързани една с друга теми. Да видим как до момента върви гласуването. При 72-ма включили се. 51 да, 19 не. И две човечето усмихнато и учудено, които може на различни места да поставим като мнения. Част от коментарите ви трябваше да стане много отдавна, смята Мирослав Малчев. Разбира се, че трябва да се преизчислят пенсиите, Раяна Гарова. Но най-важното е справедливостта, пише тя. Не може да имаш малко години трудов стаж, осигуряване на минимална заплата, а после претенции за висока пенсия. В коя европейска държава има таван на пенсиите? Това стимулира неплащане на осигуровки. Тази временна мярка за тава на пенсиите вече е повече от 20 години, но такъв няма за президент, министър-председател, висши съди и така нататък. Възползвам се от това мнение на госпожа Гарова, за да започнем и разговора в студиото. Това ли беше най-справедливият начин и най-доброто решение в момента за актуализация на пенсиите? Първо нека да кажем, че вчерашното заседание на НСТС обсъди три законопроекта, като освен промяната на Закона за държавния бюджет и Закона за ДОО, е и промяната на Закона за Националната здравноосигурителна каса. Акцентът на тази промяна, корекция на бюджета, е подготовката на държавата за евентуална предстояща COVID вълна. Това трябва да се каже на първо място. На второ място става дума за актуализация на бюджета, а не за нов бюджет. Тоест, едно от възраженията на Българска стопанска камара, която принципно подкрепи законопроектите и посоката държавата да бъде подготвена за евентуална следваща вълна, е, че в условията на актуализация на бюджета, т.е. на една корекция, ние не можем да решаваме фундаментални въпроси, каквито са въпросите, свързани с
трайното уреждане и провеждането на пенсионна реформа, която се прави под формата на актуализация на бюджета. Само в това ли е проблема, дори господин Ожаров? Крайна сметка това се прави като предложение от служебен кабинет при положение, че Народното събрание все още не е избрал редовен такъв. Трябва ли сега да се обсъжда? Да, тук бих допълнил само от нашата позиция нещо много важно. Къде е проблема, както вие зададохте въпроса? Проблема е, че когато имаме подготовка за редовен бюджет, какъвто ще бъде бюджета за 2022 година и актуализирана средносрочна бюджетна прогноза, ние знаем какви са макроикономическите параметри. Първо на осигурителни вноски, ще бъдат ли вдигани или не, във връзка с промените в пенсиите и не само. На следващото място, максималният осигурителен доход, дали ще бъде променен или не, каквито думи се чуха, включително и от политици и от Министерството на финансите, т.е. максималният осигурителен доход да бъде привързан със средната работна заплата, което означава предвид очакванията за постепенно нарастване на брутния вътрешен продукт и постепенно нарастване на максималният осигурителен доход и съответно фискалната тежест. Също и дали ще има промяна в данъчната система, по-точно в данъците върху доходите, а и не само. Без да определим тези параметри, ние няма как да пристъпим и да тръгнем към фундаментална пенсионна реформа, какъвто опит се прави. От друга страна, Българска стопанска камера подкрепя принципа и акцента на визията за такава промяна, която беше представена вчера в НСТС, затова изразихме принцип на подкрепа. Това да става, като се придава тежест на годините осигурителен стаж. Принцип на подкрепа, само че това не е временна мярка. Ако се вземе едно такова решение, то ще бъде обвързано за следващата година, да не кажем години, ако не се приеме нещо друго. Тук макроикономическият проблем е, че предложенията изискват едно допълнително финансиране около 1,8 милиарда годишно. Министерството на финансите каза, че тези пари са обезпечени от повишена събираемост за тази година. Но тази година ние не трябва да забравяме, че сме в условията на бюджетен дефицит. Предвижда се и следващата година да сме в условията на бюджетен дефицит. Ако ние увеличаваме сумите, разбира се, БСК няма нищо против примахването на неравенството и увеличаването на пенсиите, но в един момент, когато стигнем в условията на балансиран бюджет, какво ще правим, когато имаме изисквания при така наречените сега уж временни, но всъщност трайни промени и предложения да плащаме близо 2 милиарда отгоре при балансиран бюджет. Защото сегашното предложение свива дефицита, но не го примахва. Той го свива от 3,9 на 3,6. И веднага въпросът е, така ли пък се за пенсионерите пари няма и все е притеснението за това, че някакви пари трябва да се появят за тях? Съществува. Напротив, ние подкрепихме принципно реформата и акцента и още веднъж казваме, смятаме, че пенсиите би следвало да се актуализират, но смятаме, че това трябва да стане след подробен дебат, който да върви успоредно с приемането на бюджета за 2022 година, чието разработване и приемане вече закъснява. Това е мое мнение обаче. Тоест, сега според вас това е по-скоро политически разговор ли или експертен, защото няма политическа партия, която да не каже актуализация на пенсиите сега, едните от септември, другите предлагат от октомври, но да кажем веднага. Той е и политически, и експертен разговор. Той се води в двете среди. Този разговор, тъй като има няколко различни подхода и в годините са прилагани няколко различни подхода. Единият подход беше приложен 2008 година, ако не се лъжи, по време на Министерството на госпожа Масларова, а другия подход 2015 година по времето на господин Калфин. Има поне два подхода са прилагани като основни подходи. Предполагам, че госпожа Шулева ще представи единия, да, който е различен от този, който беше предложен вчера. Ние подкрепяме линията, която беше заложена през 2015 година, но беше спряна малко след това за акцент на осигурителните вноски. Понеже споменате госпожа Шулева, нека сега да я включим вече в нашия разговор. Надявам се, че вече и по-добре се и чуваме. Добро утро, госпожо Шулева. Чувам ви, но
доста шумно е. Но ние ви чуваме добре, така че ни е важна и вашата гледна точка. Сега, кой вариант за вдигане на пенсиите според вас е по-справедлив? Изобщо, ако има такъв, разбира се. Преизчисление с дохода от 2018 или увеличение на тежестта на стажа, което се подкрепя от вчера? Вижте, аз искам да разделя предложението на правителството на две части. Най-напред бих ги поздравила за подхода за даване на социална помощ на пенсионерите, които са под линията на бедността. Това е изключително правилен подход, защото наистина не трябва да има хора в България, които да живеят под линията на бедност. И това трябва да става през механизмите на социалното подпомагане при спазване на всички критерии за получаване на социална помощ. Това, бих казала, волунтаристично вдигане на минималната пенсия доведе до много сериозни диспропорции в пенсионния модел и всичко това задълбочи именно това, тази неравнопоставеност между хората, които са се осигурявали на реален осигурителен доход и тези, които се осигуряват на минимална работна заплата. Ето защо аз лично смятам, че подхода с преизчисляване на пенсиите с осигурителния доход е по-правилен. Ще ви дам няколко аргумента в тази посока. На първо място, преизчислението, както стана дума, беше през 2009 година, ако не се лъжа, с осигурителен доход за 2007 година. Всичките тези години, освен това имаше две години, 2011 и 2012, когато поради икономическата криза пенсиите бяха замразени и изобщо не бяха актуализирани с така нареченото швейцарско правило. Сега искам да се спра съвсем накратко на швейцарското правило. То е въведено, тъй като нашия осигурителен модел предполага пенсионерите, които са имали еднакъв трудов стаж и са се осигурявали за една и съща длъжност на определен осигурителен доход, да получават заместващ доход, който е близък, равнопоставено, независимо в какви години си се пенсионирал. И точно за това се въвежда така нареченото швейцарско правило, което 50% от него е ръста на осигурителния доход и 50% е ръста на инфлация. В много други държави, където се прилага това швейцарско правило, в зависимост от ситуацията в конкретната ситуация в страната, понякога осигурителният доход има много по-високи темпове на ръст спрямо инфлацията, както беше в последните години в България. В тези случаи се променя тежестта, която осигурителният доход има в швейцарското правило. Това нещо в България не беше направено и при едни почти нулеви стойности на инфлацията и при много голям ръст на осигурителния доход, а пенсиите значително, които бяха отпуснати в предишните години, изостанаха. И още повече има още един парадокс. Чувам, че не е било справедливо хора, които са се осигурявали на по-нисък осигурителен доход, да имат пенсии като тези, които са се осигурявали на по-висок осигурителен доход. Тук обаче трябва да имаме предвид, че например през 2001 година осигурителната вноска беше 32%. Т.е. тези пенсионери, които са по-възрастни, са плащали много по-голем дял от своя осигурителен доход в националния бюджет, с който са плащани пенсиите на тогавашните пенсионери. Тогава дефицита в НОИ беше около 8-10%, докато сега той наближава 50%. И точно контраргумента на това, че видите ли, имало разлика в осигурителния доход и затова не трябвало да се преизчислява спрямо него, не е правилен, тъй като по-старите пенсионери, включително и до 2009 година, плащаха много по-високи осигурителни вноски, отколкото сегашните пенсионери. Госпожо Шулева, вие маркирахте няколко важни неща, нека само да ги доуточним. Понеже казахте, че по-справедливият метод според вас е с преизчисляване с дохода от 2018, например, както се предлага. Сега тогава, защо се приема другия подход с увеличаване тежестта на стажа? Това, за да се спестят едни пари от държавния бюджет ли е? По-скъпо ли би било подхода, който вие предлагате?
Вижте сега, действително, аз лично смятам, че даването на тия 50 лева така на калпак от миналото правителство беше сериозна грешка и сега всяко правителство ще бъде изправено пред... Чуваме ли се? Да, чуваме ви. За мъничко обаче очевидно връзката се разпадна. Ще продължим след малко, но започнахме да говорим за тези 50 лева, така че да чуем и вашето мнение, господин Ожаров, сега. Беше ясно май на всички ни, че когато се дава като временна мярка, ще се остане и постоянно. Това ли се прави в момента? Добавят се за постоянно. Това е така. Добавят се за постоянно. Тук има и известна компенсация. Някои казаха, че като се добавят постоянно, увеличението от 300 лева ще отиде до 340, което ще бъде по-малко, отколкото с получаването на тези 50 лева. Но там нещата се допълват с социално допълнение, плюс 1,29 лева на социален принцип и стига до линията на бедността. Искам обаче да взема отношение по думите на госпожа Шулева за подходите за усъвременяването на пенсиите. Този подход, който тя каза, страда, който тя представи, който е подход от 2008-2009 година, преизчислен спрямо дохода от 2007 година, страда от един много съществен недостатък. Той изключва немалка част от пенсионерите от актуализация. Известна е статистиката, има и публикации в тази насока. Професор Григор Димитров бих цитирал и други автори, според които при актуализацията през 2008 година пенсиите са били актуализирани на 62%, което означава, че 38% от пенсионерите на база на този подход, когато се използва, не са получили актуализация. Защо? Това са няколко различни категории, които по различни причини няма да им бъдат актуализирани пенсиите, ако това се приложи в момента. Да, ето за това темата за справедливостта е толкова важна. Това е големия проблем на този подход. Но все пак, в интерес на обективността, да кажа, че няма идеален подход, то за това съществуват и спорове. За съжаление, подходът, май е така. Който е представен към момента, само да кажа, че страда от по-малко недостатъци от този, който се предлага от госпожа Добре. Шулева. Добре, ние ще продължим нашия разговор, госпожо Шулева, отново към вас и там, където връзката се разпадна. Започнахте да давате вашето мнение за 50 лева, които бяха като добавка в като антикризисна мярка. Вижте, това, което бих искала да добавя, е следното. Наистина няма как да бъдат актуализирани пенсиите на всички пенсионери, тъй като тези, които са пенсионирали примерно при сегашния осигурителен доход, не е логично да получат увеличение с преизчислението, тъй като техните пенсии са съответни на осигурителния доход, на който са се пенсионирали. Така че в този смисъл няма никакъв проблем. Що се касае обаче до разхода за държавния бюджет, нещо, което исках да кажа преди малко. Важно е, много трудно ще се преживее този шок, ако 10 и повече години пенсиите не са правилно актуализирани, ако изведнъж се направи актуализация тук, примерно към 2019 година. Това ще бъде много голям шок за бюджета. Затова аз лично смятам, че пенсиите трябва да бъдат актуализирани с осигурителния доход, но това увеличение да се разпредели в 2 или 3 години. Тоест, примерно до сега да се направи за 2000, дохода 2015 или 2016, следващата година с още 2 години и така разпределено в 2 до 3 години да се навакса това изоставяне. По отношение на компенсацията на част от пенсионерите, които няма да бъдат засегнати с увеличението, бих казала, че ако се направи промяна в швейцарското правило, за което доста експерти коментират, и се отрази по-голяма тежест в нарастването на осигурителния доход, който в последните години наистина бележи големи темпове, то тогава и следващите кохорти от пенсионери ще получават адекватна актуализация на пенсиите си в годините. А сега това, което мисля, че според мен е най-правилно, е до края на годината наистина да се запазват тези 50 лева, които бяха отпуснати така или иначе, за които има предвидени средства в рамките на този бюджет. И партиите наистина да имат възможност със следващия бюджет да обмислят по-добре и на спокойствие как и по какъв начин да бъдат
премахнати тези големи диспропорции, които, както казах, съществуват поради факта, че швейцарското правило не отговаряше на действителното нарастване на осигурителния доход. Шулева, в годините. Само, че вие сама казахте за минималните пенсии, които бяха през годините увеличавани административно. Но пък дисбаланса в системата не се подобри, даже напротив. И сега много близо са хората, които получават средната за страната пенсия, с тези, които заради стаж и осигуровки, с тези, които получават минимална пенсия. Проблем ли обаче и тавана на пенсиите? И кога този разговор ще бъде отворен? За съжаление, някакси не ви чувам добре. Тавана на пенсиите. Какво мислите за тавана на пенсиите? Справедливо ли е хората просто да... Да. Да. Тавана на пенсиите, разбира се, трябва да бъде премахнат, защото в момента този таван демотивира хората, които се осигуряват. Не е справедливо да има таван на пенсията, поне това успяхме да чуем преди връзката се разпадне. Господин Ожаров, и вие ли мислите така? Тук сме на едно мнение с госпожа Шулева. Само да кажа, че втората група хора, които няма да получат актуализация на пенсиите по предлагания от нея подход, са точно хората, чието пенсии в момента са на тавана. Има и трета група. Тя не е само една, както госпожа Шулева представи. Трета група хора са хората с пенсии, които са пенсии базирани на нетрудови доходи. Тоест така наречените социални пенсии от различни типове. Това е огромна маса хора. Това са повече от 35-38% от пенсионерите. Мога да представя четвърта група. Просто едва ли имаме време да навлизаме в тесен експертен дебат. Така че този подход, това ме е основният недостатък. Второто нещо, което е, че тези, които са осигурявали на минималния доход, получават една постоянно нарастваща пенсия, която периодично се преизчислява към дадена референтна година, което стимулира сивата икономика. Дразни останалите, тогава кой е луд, ако мога така да се изразя на нормален език, да се осигурява на реалния си доход. Ето това е проблема, за който не веднъж сме говорили. И как този проблем тогава да бъде решен? Ако не бъде използван този подход, подхода, който в момента е предложен, да, с стаж от служебния кабинет, който обаче стаж, тук също има един известен недостатък. Вчера и от двете страни, от синдикати, от работодатели беше посочен. Хората, които са били друга категория или група труд над трета, да им бъдат взети реалните години. Тоест, защото има хора, които са имали стаж в системата, да кажем, на МВР, на други системи 27 години, преизчислено в трета категория имат 100 години. Да. Нали? Това е единствената корекция, която следва да се направи и това би мотивирало хората да се осигуряват върху реалния си доход. Тук е една статистическа цифра, само да посоча. Сивата икономика на България е три пъти над средната. Ние трябва да направим усилия и по конвергентната програма да я свием. Това е по-правилният подход. Госпожо Шулева, към финал на разговора сме и с вас да довършите тезата си за тавана на пенсиите и няколко думи ви моля за обвързаността с икономиката, защото и това сочат нашите зрители. Не може да искаме високи доходи, високи пенсии, когато няма икономика. За съжаление, аз пак ще кажа, че звука е много лош, който чувам от студиото, но бих искала да довърша това, което исках да кажа, когато прекъсна връзката. Тавана, според мен, на пенсиите трябва да бъде премахнат, защото високодоходните групи, които се осигуряват на максималния осигурителен доход, по никакъв начин не са мотивирани да плащат тези вноски, именно поради ограниченията в тавана. Така че този таван наистина трябва да падне. И бих искала да кажа още две думи, които според мен имат отношение към темата, която разискваме. Получи се така с вдигането на минималната пенсия и неотразяването на големите разлики в осигурителния доход, че хората от средната класа в България, учители, лекари, инженери, на средни менеджерски позиции или в държавната администрация, които са се пенсионирали преди повече от 10 години, в момента техните пенсии са много близки до минималната, а те са работили на същия трудов стаж и са осигурявали на максималния осигурителен доход, както техните колеги, които сега преди една или две години са се пенсионирали. И ако се вземе подхода за увеличаване на тежестта на осигурителен стаж, тази ножица ще продължи да се разширява
И тази разлика ще продължи да се задълбочава. Затова, според мен, е добре партиите доста внимателно и с помощта на експерти да обмислят тези въпроси, тъй като наистина в момента има много сериозни дисбаланси между по-старите пенсии, които са отпуснати, и по-новите. Благодаря ви. Да, трябва да приключим тук. Темата е много голяма и касае много хора, така че едва ли ще и последния път, който ще го коментираме в нашето предаване. Господин Ожаров, последно изречение от вас, може би вече и с поглед към бюджета 2022 и какво там да, в пенсии. Благодаря, че ми давате думата да кажа и нещо различно, тъй като съм представител на бизнеса. Пенсиите са много важен проблем и никой нормален човек няма нещо против да се дигне дохода на пенсионерите. Разберете правилно и позицията на бизнеса. Важен е принципа, така че да не нарушим макроекономическите баланси. Но искам само да обърна внимание за парите, които са за бизнеса в корекцията на бюджета, а не бюджет 2022. Това са едни 400 милиона, които обаче не са разписани за какво ще се използват. Първо ще се определя работна група, която да ги структурира, но най-вероятно те ще бъдат пари за поддържане на заетостта, за продължаване на мярката 60/40. А при една четвърта нова COVID вълна, това няма да е достатъчна подкрепа за бизнеса, каквато се очаква. Защо ние чухме от финансовия министър, че всичко е разписано така, че да има пари, да не се чудим откъде и какво ще се вземе в криза, ако има такава? Ние затова изразихме принцип на подкрепа, защото има някакви предвидени пари, но те не са достатъчни още. А колко трябва да са? Това е допълнителна мярка, тези 400 милиона за продължаване на мярката 60/40. А няма подкрепа за инвестиционната дейност на принудително затворения бизнес при една четвърта вълна, т.е. за поддържане на нормалната му инвестиционна и оперативна дейност. Примерно още едни 200 милиона най-малкото би трябвало да има за подкрепа на принудително затворените фирми извън подкрепата на заетостта. Добре, което благодаря е социална тема. Сметките продължават. Да видим как накрая ще бъдат и приети и актуализация на бюджета, а и следващия за следващата година. Очевидно няма да бъде никак лесно заставянето на един такъв бюджет. Благодаря ви за този коментар в нашето предаване. Сега, уважаеми зрители, отиваме отново към нещо, което е и тема, знаете, в предаването. Следим от различни градове, опасни детски площадки и на територията на община Сливница. Затова ни сигнализираха наши зрители. По думите им, съоръженията са в критично състояние и създават предпоставка за инциденти с деца. Още ще разберем сега от Кристиян Гаров, който е на тази всъщност и инспекция, която се прави в момента. Здравей, Крис! Добро утро, Христи, и добро утро и на зрителите на БНТ. Намираме се в градския парк в Сливница, където има две детски площадки. Това, според родителите, които ни подадоха сигнала, е едно от най-окаяните състояния на въпросното детско съоръжение. Виждате зад мен, от вчера то е обезопасено с указателни табели и с ленти, стърчащи болтове и прогнили дъски създават рискове от инциденти за децата. Тук са и част от възмутените родители, които подадоха сигнала към нас. Господин Томов, кажете ни от колко време тази детска площадка е в този вид? Добро утро. Аз съм тук от година и половина. Горе-долу за това време все по-зле става положението. Доколкото знам, пред няколко години е проблема. Няма сериозна поддръжка и няма смяна на тези площадки. Те стават все по-опасни, стърчат пирони, стърчат пластмаси, както виждате. Вашето дете го водите по принцип пъти, тук, да, но всички деца идват тук, играят през деня и ние непрекъсто треперим на тях да не се случи някакъв проблем. Има периодично някакви инциденти леки. Сега, слава Богу, няма нещо по-сложно. Искаме да се промени това. Сигнали подавали ли сте към община? Сигнал е общ към всички институции, които пуснах. За сега реагираха БНТ първи. Други към няма. Общината дали подавате сигнали? Подали. Беше отговор от тях. Няма отговор. Добре. Госпожо, вие също често водите детето си, но се страхувате в този вид съоръжението, както е, предполагам. Да, всички сме тук абсолютно всеки ден, и сутрин, и вечер. И обикновено наглеждаме децата, стоим покрай тях, защото те са малки и не могат да преценят къде да, как да се пазят сами, така че се налага постоянно да сме при тях. Инциденти ставали ли са? Виждали ли сте? Ставали ли сте свидетели? Слава Богу, нещо по-сериозно наистина не се е случвало, но обикновено, в смисъл, има риск от това нещо. Има риск? Да.
чуем още мнение от страна на граждани, които са тук. Вие също сте казахте преди ефир, че тук вашето дете е пострадало. Не, тук на другата детска площадка в центъра, която. Какво точно се случи и кога? Ето тук имаше разцефане, ходихме, лепеха я скъсани дрехи постоянно от болтове, от пирони и така нататък. Абсолютно това е безумно. Трябва ли да има по-строг контрол и по-честа поддръжка на тези случаи? Разбира се. Точно това изискваме всички родители. Защото иначе няма как да се оправят нещата. Господин Димитров от общината ще ни каже кога тези съоръжения ще бъдат ремонтирани. Значи, добро утро. Община Сливница в началото на юни предвиждаше да извърши ремонт на тези съоръжения. Но какво се случи? Извикахме фирма, която да... лицензирана фирма, която нали, да установи тяхното състояние. Дали могат да се ремонтират. Те при огледа на място казаха, че не подлежат на ремонт и трябва да се подменят. Съответно сме предвидили подмяна на всичките детски съоръжения в града. Нали, те са 4 детски площадки, които са направени през години. Тези са най-често ползваните, защото са в градския парк. В градския парк и затова общината предвижда подмяна на тези съоръжения, тъй като те не подлежат. Кога ще се случи тази подмяна? Значи аз лично не мога да се ангажирам с срокове, но може би до края на август, септември би трябвало да са подменени. Защото ще струва това на община Сливница, този изцяло подмяна? Тези 4 площадки са от 25 000, но имаме още 2 детски площадки в едно съседно село, пак в подобно състояние, които и тех ще ги подмениме общо към 38 000 лева. За всички площадки? Всички площадки, нали, да се подменят с изцяло нови съоръжения. Добре, нали? Само на атмосферните условия ли са тези поражения по тези детски площадки и уредите тук или има и често вандалски актове? Да, вандализма не прощава дори на детските съоръжения, но какво да ви кажа? Как се справяте с този вандализъм? Има ли видеонаблюдение тук в парка, които да установявате вандалите? Има. Това колегата по-скоро може да... Той се занимава с видеонаблюдението. Добре, ами... Надяваме се и родителите най-вече се надяват тук нещата да се подобрят. Както разбрахте, очаква се в края на лятото или в началото на септември съоръженията всички на територията на община Сливница да бъдат подменени и безопасни за децата. Дано това да се случи и ние ще проверим дали това се случва всъщност, защото е абсолютно недопустимо да говорим и да продължаваме и да показваме такива примери на много места в страната с опасни детски площадки. Жителите на хисарското село Кръстевич започват протести, защото вече 3 седмици нямат вода и са на режим. Те са внесли подписка до всички ресорни институции в страната, областната управа, ВИК, Пловдив и местната власт, но резултат на проблема няма. По думите на хората, това е от десетилетия. Станислава Христосова сега ще ни разкаже повече. Добро утро! Добро утро от хисарското село Кръстевич. Тук в момента са събрали хора, намираме се в центъра на село Кръстевич, за да изразят своето недоволство. Всъщност това е и първият протест, с който започват местните жители, за да изразят неописуемото положение, в което се намират от няколко дни. Живеят около 250 души, лятото хората тук стават около 500, 250 домакинства без вода. От колко време? Сега ще разберем и какви са проблемите с питейната вода. Добро утро! Добро утро! От кога съществува този проблем? Проблема е от години. Може би 50 и повече. Това е един стар тръбопровод, който е построен в 1936 година. Моят баща ми е разказвал, че от гара Стрелча е докарал тръбите Манесман от фирмата в Германия. Той ми е казал, че тогава са се построили голяма част от тръбопровода. После има една част, която е от етернитови тръби. Мога да ви покажа. Вие сте на режим на водата, не така? Да, на режим на водата. По колко часа на ден имате вода? 2 часа най-много. А каква е водата, която... Искам да ви я покажа.
Вижте, аз съм последна точка в селото. Вижте какво тече. Всичките нечистоти и от тръбите, които са поставени преди 85 години, се събират в моята чешма. И най-вероятно и в други такива, като моите. Ето, как вижте. Тогава възниква въпроса, си набавите вода за питейни нужди? Единственият изход е, както аз съм направил, да дадем по 2000 лева, да си пробием сонди по 20 няколко метра и да си вкараме хидрофорс на 200 пала, което е страшно скъпо, защото освен тия 2000 лева ще дадем още 1000 лева за система. Но това, извинете, е срамно, защото ние не живеем 2000 години преди Христа, както на времето римляните са прекарвали вода с аквадути по 100 км. Но сега откъде пиете вода? Имат ли минерални извори? Сега пием вода около нас, не, сега пием вода от магазина. Ако не искаме да пиеме тази и обичаме нашия живот и се целим като личности, на 21 век отиваме на магазин и си купуваме вода. Обаче то не е само пиене на вода, нали? Имаме лична хигиена. Имаме нужди и други, растения, животни. Казвате, че единственият изход са протестите да блокирате пътя. Дори се заканихте тази събота да блокирате пътя към Панагюрище. Да. Защо? Защото толкова години, аз съм от 4, но проблема е от 60, никой не обръща внимание. ВИК и повече. ВИК просто са без никакво участие в нашия проблем, а в момента ние плащаме въздух, защото като се спре водата, и като е пуснат наново, излиза първо въздуха, който ние заплащаме. И много хора се оплакват, че се е покачило потреблението на вода, което е въздух. Тук е и госпожа Ганева, кмета на община Хисаря, както и кмета на село Кръстивич. Виждаме, че тук живеят предимно, госпожо Ганева, самотни и възрастни хора. В 21 век, в тези жеги, те са без вода вече близо 3 седмици. Не само тези 3 седмици хората в Кръстивич са без вода. Аз съм се кандидатирала и съм кмет на община Хисаря от преди 10 години. В първия ден, в който съм дошла в това село, хората поставиха въпроса, че най-големия проблем за тях е липсата на вода. И то действително е така и 10 години наред ние констатираме, че всяко лято чакаме да завали дъжд, за да може хората да имат вода. Колкото и малко да са те, те са живи хора и имат нужда да бъдат обслужени, да имат хигиенни нужди. И за това аз съм се опитвала много пъти да поставя въпроса пред всички институции, от които решаването на проблема зависи. Решение. Разбрахме, че проекти сте разработили. Значи проект имаше от ВИК, който е правен много отдавна, но тези проекти имат определен живот. Те технически вече не са годни да бъдат изпълнени, затова аз съм си възложила проект нов, който е готов, да може да бъде докарана водата от сондажния кладенец до помпената станция. Имам проект за пречиствателно съоръжение, защото години наред ми се отговаря, че сондажния кладенец има нитрати, не е годен за пиене и затова ВИК ни качва водата горе. Проектирали сме пречиствателно съоръжение, също така помпено съоръжение долу. Нека да чуем какво казаха от ВИК Пловдив, тъй като те също са изключително важна страна по този казус. Захранването с питейна вода на село Кръстивич е от речно водохващане, което през по-голямата част от годината, т.е. 10 месеца в годината, е достатъчно за покриване на нуждите, но в летния сезон намалява значително. Това се увеличава успоредно с това консумацията в селото и за това се получава този дефицит, този недостиг на питейна вода за село Кръстивич. Това налага и въвеждането на режими всяко лято. Тъй като проблема не е от вчера, още миналата година съвместно с общината сме предприели действия за генералното решаване на този проблем, като се очаква да се обособи нов водоземен участък съответно сондаж в него. Този нов водоземен участък в момента община Хисар се е заела с обособяването като такъв статут, най-вече като вододайна зона, със съответните санитарно-охранителни зони, но там ще има пък друг проблем, че той има високо съдържание на нитрати на 140 микрограма на литър. За тази цел, успоредно с проектирането на този сондаж, се прави и проект за първо за нов напорен водопровод от този сондаж до водоема и второ пречиствателно съоръжение,
което да пречиства водата до влизането и в нормативите за питейна вода по отношение на съдържание на нитрати. Аз лично се надявам за следващия сезон, т.е. следващия летен сезон, това всичко да бъде въведено в експлоатация. Така или иначе, хората тук са убедени, че друго решение, освен това да бъдат чути, няма освен да протестират. Те продължават и в събота, тогава, когато от 10 часа са обявили протест и евентуално блокиране на пътя към Панагюрище. Само да кажем, че в селото има водоноска, която обаче в момента е без вода. Благодаря ти, Станислава Христова, за този протест на хората от Ахисарското село. Ще проследим и този казус във времето. А сега към нещо, което беше изключително интересно и любопитно от вчерашния ден. Наистина една историческа дата за връзката на България с космоса, може да кажем. За първи път деца имаха възможност да задават въпроси на астронавти от Международната космическа станция. Видеоразговорът се излучваше наживо. Въпросите и отговорите също се предаваха наживо. А някои от питанията на българските деца е миха астронавтите и дори им дадоха и нови идеи. Вижте повече в репортажа на Татяна Йорданова. В космоса няма време за неточности. Точно в 6 вечерта връзката Земя-Космос беше осъществена и астронавтите започнаха да отговарят. А жегата в София вероятно е провокирала и този въпрос. Космос, имате ли такова различно метеорологично време? Да, на практика има такова нещо, но то не зависи от водата. Времето на Земята зависи много тясно от водата, а в космоса по-скоро имаме частици, които валят тук от Слънцето. Можем да бъдем бомбардирани от слънчеви частици. Ние наблюдаваме тези събития и можем да ги предскажем. Някои деца, може би без да искат, дадоха идея на НАСА. Могат ли кокошките да снасят яйца в космоса и ако да, яйцата ще бъдат ли изкривени по някакъв начин? Чудесен въпрос, може би ще трябва да го докажем експериментално. Имали сме птици в космоса, но никога не сме правили такъв експеримент с насене на яйца от птиците. Може би в бъдеще ще направим един такъв експеримент. Кога ще се позволи на децата да пътуват в космоса? Мисля, че не в толкова далечното бъдеще. И за самолетите в началото се е смятало, че са нещо много опасно и недостъпно, а сега всички могат да се качват на тях. Надяваме се, че това ще се случи и с пътуванията до космоса. А други бяха настроени на празнична вълна. Как празнувате рождените си дни в космоса? Мога да ти кажа това, което не правим. Не палим свещички. Какво бихте донесли от космоса като подарък за едно дете? Чудесен въпрос. Ако има дете в космоса или дете, което е живяло през целия си живот в космоса, аз бих му дал бастун, за да може да ходи по-стабилно. Между редовете на тази възможност прозира едно от желанията на Атлантическия клуб в България. През 1957 година България и Южна Корея са били абсолютно на равна нога. Южна Корея, между другото, е била ударена от войните. 70% от хората не са имали място за живот. Днес тя е водеща държава в света, защото е разбрала, че най-доброто производство за днешния век е производството на таланти. И се надявам с това събитие ние наистина да даваме своя принос в производството на български таланти от световна величина. Дори да вдъхновим едно дете да се занимава с наука или космически изследвания днес, значи сме си свършили работата чудесно. Затова още преди срещата с астронавтите, залите бяха пълни с деца, които импровизираха с какво ли не. Огромна работилница, виждаме и голям интерес. Какво могат да правят тук децата? Тази работилница се нарича ДНК в космоса и в нея се синтезира ДНК от банан и се разглежда под микроскоп. Много видимо интересни експерименти и един невидим. Някъде там, измежду тези, които моделираха 3D планети, правеха космическа храна и изследваха техника за радиовръзка с космоса, може да е третият български космонавт. Защо не? Може би и това ще се случи. На тържествена церемония във двореца Пинятели в Барселона Вежди Рашидов бе удостоен с златен медал на Кралския артистичен кръг. Най-високото отличие му се присъжда за изключителни заслуги към европейската култура. Вежди Рашидов стана и почетен член на Съюза на испанските художници и сега той е мой гост. Добро утро! Здравейте! Благодаря за поканата. Господин Рашидов, какво означава тази... Хубаво е приятелите ми да чуят, че се е случило нещо и добро. А,
имаме повод за нещо добро да говорим не така само е, сега. Но е. Като стана дума за това отличие, то с какво е различно? С всички останали, които сте получавали. Ние тук дълго време говорим винаги за номинации на Оскари. Това е Оскара за култура, за пластична култура. Имам предвид изобразителното изкуство. То няма какво. И хубавото, че не е номинация, за която може човек дълго да говори при предаване колко е високо, а е самия Оскар за пластично изкуство. Какво да бъде друго? Разбира се, е много приятно признание да получиш и от едно друго европейско общество, и от колегите си. Така че не бих казал какво да кокетничаме сега. Хубаво е. Кога едно признание обаче по-трудно се дава, а и заслужава? И от кого по-точно? От публиката или от професионалните среди? Вижте, и публиката, и професионалните среди. Ние не сме така ангелчета на времето, ние сме част от един живот човешки. Разбира се, това, което правим професионално, то принадлежи основно на хората, които консумират изкуство. Това е публиката, де факто, хората, които имат отношение към изкуство. И разбира се, и професионалните среди, което е важно, защото, вижте, ценностната система се създава по един тънък и особен начин. А особено Испания е една държава и това е най-високия орден, защото това е ордена на кралският кръг за изкуства, което е учредено 18 век, мисля, че е под дарение, дворец е дарение от Алфонсо, краля. И така, това е един особен кръг на много високо ниво. Кралски кръг, сега сами сещаме, че може би това е една висока летва, добра летва. Не знам какво да кажа. Не смея да се хваля много. Погледам леко да задържам топката. Не е лошо човек да се хвали, особено когато и някой друг е признал какво той е направил. Сега, как да кажа, време е вече малко да погледнем отново във вашата битност, такава каквато я помним преди да влезете в политиката. Вие се върнахте сега в ателието, предполагам. Там ли по-добре се чувствате, по-комфортно? Винаги съм се чувствал, защото това ми е професията, това е живота ми. Това е всичко. Другото беше така едно прилепване към живота на отказ и от други неща. Както преди малко вам ви казах на четири очи, че аз за първи път съм работил някаква държавна работа, като чиновник станах министър, иначе съм бил винаги на свободен артист в ателието. Имате ли някаква представа колко точно скулптури са минали през ръцете ви? Ох, не ви донесах каталога, ще ви го изпратя след малко, ами над 1000. Има ли някоя, която е с, дай да знам, по-голямо значение? Нещо, което, в което сте вложили повече? Не. Има значение всичко това, което гради моята биография. И разбира се, няма нищо лошо на 70 години вече да говоря за онова, което се е случило. Аз ви съм един щастлив човек. Ще ви пратя една книга, там са факсимилията, истините, които хората не знаят. Първо аз съм получил много международни награди, много Оскари съм взел за изкуство и то към над 14-15, това е 15-то или 16-те Оскар. При нас ние поне не сме артисти, по-тихо минава, нали? Артисти по-шумни, така. При тях трябва да има само номинация и достатъчно да има шум. Разбира се, титли, които не ги казвам никъде, те да знам, защото може би не е местото тук да се говорят. Всеки втори има някаква титла и сутринка стане круасана, вика професор или академик, еди кой си изящаме, нали? Но когато девалвират в една държава званията, които трябва да имат някакъв смисъл и значение, и то за това, което прави добре, тогава е хубаво, но примерно аз не съм си казал, имам академични титли, имам международни, френски, руски, член-кореспондент на Българска академия, професор почетен. А затова ви попитах доктор, за признанието. И пустия срам, тишина. Винаги се сещам за един истински случай да развеселим зрителите Сабани, той е истински. Дечко Озонов пътува до Париж и откриват солната къща, музея на Пикасо, има един прекрасен музей на Марето в Париж. И тълпа, разбира се, Пикасо е велика личност.
И бай дечко от посолството получават покани. Викат, бай дечко, дай да отидем да видим Пикасо. И така навалят се през лакти, това стигат до Пикасо и културното аташе решава да представи бай дечко. И стигат до Пикасо. Това е големия български художник, лауреата на Димитровска награда, академик, професор, герой на Соструда, дечко Узунов. И Пикасо го гледа, така е приятно, ми е Пикасо. Нали? То колкото е шеговито, толкова е истина. Вижте, докато сами ни се научим и си правим ценностна система, защо ви благодарих, че вие сте единственото предаване, което се сети за тази награда, иначе нямаше да я забележат много хора. Докато ни си направим ценностна система да спреме, да се мразим и да се селектираме по медиите, разбираш, защото това направи известни. Тук, като се върнах от Барселона, 20 минути гледах за музея на мутиката. Културно предаване. Но, хайде тогава, кажете... Но Барселона, аз имах възможността, тъй като те са по-изостанали, нямат музей на мутиката и нямат и мутики. Гледах на Пикасо музея, фундацията на Хуан Миро. Отидах родния град на Дали. Не ни остава много време. Много ми се иска на финала на нашия разговор, понеже ви попитах и за какво след политиката, но вие сега подготвяте за на края на годината изложба. Разкажете ни накратко за нея. Вижте, цял живот, аз още като студент направих един проект, винаги ме е интересувал жертвоприношението или курбана, като някакъв тип отношение към живота. Защото той е преди Христа, преди Исляма, преди всичко, той е езически ритуал за милосърдие. Даваш кръв, жертва, за да оцелееш ти. Особен ритуал. Подготвям една книжка, защото съм се ровил в тази. Защо е необходима тази жестокост да убиваш нещо? Примерно майте са жертвали хора, най-близките. И така и ще направя една изложба курбан. Много ме интересува това. Добре. Защото в живота ставаме курбан на много неща. Метафората е така. Ще ни разкажете и повече за това при следващото ваше гостуване. Благодаря ви много. Благодаря. Така ще приключим и предаването днес, уважаеми зрители. Ще се видим отново и отново между 6:30 и 7:00, според зависи от Олимпиадата. Първи в ефира.